Диапазон Рекорд. DJ Amash, Best Remixer. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет, 11, 12. До 12 искам да броите. До 12 искам да броите. До 12 искам да броите. Тази нощ на бала се разбите. На здраве казвам аз за всички вас. На здраве нека да е за този клас. На здраве казвам аз, коя от вас е палавата мацка на този клас. Най-красивите абитуриентки скъсаха танци роклите. И всички боси са по масите. Напълни догоре чашите, горе чашите.